Здравейте! Днес ще се научим да правим ето това, тези малки сладички топченца за играчка на елха. Разбира се, искам само да ви кажа, че внимателно ще ви е нужен памук малко. Кукичката, с която ще работим, ето я моята, и ластиците, разбира се. И нека да започваме. И ето тези, говори за тези сладички топченца, само да кажа. Ще ви нужен памук, за да го вкараме вътре, да ни е по-пукаво, то не се забелязва. Ето. Така, нека да започваме. Добре, така вече сме готови да плетем. Така, първо аз ще използвам оранжево. Аз имам много оранжево. Преди това него ще използвам. Два цвята ще са ми нужни, само да кажа също. Имам сател тамто. Ето така, сгъвате две ластичета от единия вид цвят. Аз ще използвам също и розово. Много ще си отива оранжево и розово. Така. И още не. Сега пак взимаме две оранжеви ластичета. Всъщност аз мислих да си направя топченцето шаренко. Ето тези две ластичета. Също ги правим така. И ги правим на осмичка, да се нарече. И още две, пак по същия начин, само дето по средата. Ето нещо като пеперутка или буквата Ж се получава. И сега взимате две на едничко ластиче. Сега работим само с едно. Ето така и си го поставяте. Ето, слагате си го, ето така едно розово ластиче или какъвто цвет използвате. После тук. И сега обикаляте ето така един път, за да го запечатате, така да се каже. Ето тук също слагаме. И тук. Имаме 5 реда, сега правим втория. Тук ще направихме първия. И след малко ще направим третия. Те са 5 реда, ние трябва да броим, защото е много важно. Значи с тези два цвята ще редувам и аз ще си реша някакви цветове тук да редувам. Така. Сега само да ви кажа, че може да използвате всякакъв вид кукичка. Или такава, или от обикновеното, но много трудно се плетат с тази. И с тази е много удобно да плетете. Дали мога да ви демонстрирам. Все малко, така че аз ще се плета с тази. Така, сега. Виждате, че имате две ластичета долни и две горни. Имаме оранжеви. Първо, само да кажа, прехвърляме двете долни оранжеви, взимаме ги и си ги прехвърляме. Малко не се вижда хубаво, за жалост. Така, прехвърляме си ги и от другите страни прехвърляме двете долни, като внимаваме да не изкараме двете горни. Така. Тук се прехвърли също. Така. Тук. От всички страни прехвърляме. Така. Това беше първи ред. Втори ред, извинете. Сега ще използвам зелено. Пак по същия начин слагаме така и обикаляме. Така.
Тук също обикаляме, за да можем да ги запечатаме. Така да се каже. И тук. И последното само да запечатаме. Само да кажа, че може да си почвате да ги обикаляте откъдето искате. Сега пак по същия начин. Само да кажа, че това е трети ред. Прехвърляме двете долни от всички страни. Като внимаваме горните да ни ги изкараме. Защото те са нашия трети ред. Така, готово. Ето, че става много интересно. И вътре. Разбира се, може да си го направите същото и като на ето това танче. Готово. Сега ще направим втори ред, който мисля да използвам ето такова синьо, прозрачно синьо. Да си направя цветна играчката, защото искам да ми е красива. Интересно е. Да не, че няма да е красиво и ако не е така цветна. Ето аз дали си намерих и непрозрачно синьо, а просто синьо. Ето пак прозрачно синьо си намерихме. И тук също има така. Също. И готово. Браво! Сега само да сложим и последното. Ето и него. Така. Това е четвърти ред. Сега пак долните две. Си ги прехвърляме. И от другата страна. От всички страни, само да кажа, че се извинявам малко бързо. Така, от тук също и от тук. Ето, така. Това беше четвърти ред и сега се остана само пети да направим, който ще е най-лесен. Аз сега ще използвам прозрачно лилаво. Защото и без това то най-много ми е останало. Ето така. Още малко. Прозрачно бяло. Прозрачно лилаво. А тук бяло. Опа. Така. И последното ластче. Извинете забавянето. Така. Сега прехвърляте двете долни от всички страни. Мисля, че вече му разбрахте. Така. Ако много бързам, спрете видеото. Аз вече свикнах, защото съм направила вече доста играчки. Така. И сега завършваме играчката. Само да напъхаме малко така памуче. Някъде парченце горе-долу, колкото да го напъхаме вътре, за да стане пухкаво топчето. Така. Внимателно. И сега единствено ни остана. Аз ще използвам лилаво
за отгоре. Прозрачно лилаво. И сега го слагаме абсолютно така. Говорим само едно ластиче. Ето така го слагаме от всичките му страни. Като правоъгълниче. И прехвърляме абсолютно от всички страни. По двете долни ластичета. Защото това вече е финала и завършваме това топченце. Само да ви кажа, хубаво гледайте дали хващате точното ластиче, което трябва, защото ако хванете грешно, край на вашето топченце. И аз съм готова, само ми остана. И сега прехвърляме абсолютно всичките части. Ето тук, на средата ще ги прехвърля. Внимателно всичките части си ги прехвърляте по средата и от другата страна сега. Сега трябва нещо като пирамида да ви се получи в началото. Така малко ми е трудно да го поставя това ластиче. И поставим го супер. И сега остана последното, само да поставя и него. Готово. Така. И сега взимаме едно последно ластиче. Ето го. Не, предпоследно. Това вече наистина е предпоследното. Предповтарям. Прехвърляме сега абсолютно всички долни ластичета върху това единично ластиче. Не затковай. Опа. Тук нещо не объркам. Готово. И от другата страна сега. Прехвърляме долните ластичета. Така. И сега ще взема последно вече това. Наистина последното. Слагам си го ето така. Ето така тук слагам. Прехвърлям от всички части и последните две. Последното едно ден. И сега само от едната страна взимате едното и си го слагате на това. Ето тук имаме две ластичета. Прехвърляме долното отгоре. И сега взимаме това, което ни е останало отдолу. И лекичко дърпаме. Готово. Ето го нашето топченце. Така, готови сме. Ето го и нашия малък резултат. До скоро, до следващия път.